Ох, майчице. Как беше това? Доста го усетих. Ох. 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 Ох, много приятно. Ох, майчице. Сега ще направим едно дърпане. Не искам да го гледам. Не е болезно, ти видя цялата терапия какво представлява. Това е последното. Най-хубавото. Това беше супер. Между другото на видеята изглежда супер страшно, всъщност е... Доста отпускаш, не? Да, но е приятно.